Стартирането на системата става като запалиш колата и да тиснеш това копче на едно. Така ли да? Да. Ще изключим. Да. Да. И след това системата тръгва, зарежда като стандартен компютър, но това си е и компютър. Да. След това, докато зареждаш, ще видиш, че тук почва да мига. Да мига синьо. Синьо. Да, почва да мига. Добре. След спира да мига, изгасва, след това става синьо за около 10 секунди, след това изгасва и почва да свети само този оранжев. Да. Това означава, че вътрешният микрофон е активиран. А тук къде е? Вътрешният микрофон представлява това нещо и е ето там горе. Сериозно, добре. Да. Така, и когато съответно изгасне и свети това, системата е вече готова за използване. Да. Това, което може да направиш... Когато изгасне изцяло, така ли? Когато почне да свети само оранжевия. Само това. Тогава вече системата е готова за използване. Тук се появи едно прозорче с 3G, което това е софтуера на MTEL, който за съжаление пръчно трябва да го изключи, защото няма как. Потребителски интерфейс се включва ето от това М. Като го натиснеш веднъж, вече стартира. Спецното сърни се ли? Но това така ли си? Защото спецното трябва за спасяване. Аз го написах. Значи, това са полето за влизане. Направил съм един демо акаунт на Jack Bauer с 4 нули. Въведи. След това 4 единици. Сбърках. Натиснах 5. Тогава даваш изчисти, като натиснеш 4 единици. Въведи. А какво ще това Jack Bauer? Jack Bauer от 24. Така не мога добре, понеже горе си има името на юнита и името на самия служител. Това вече е хардкодното върху самото видео. Значи това вече има кота за кола. Да. Не, реално идеята е, като има много коли и много хора, които се разменят на колите. Всеки си има персонален ход. Да, това е неговата значка. В щатите седят така. И си влиза с неговата значка и парола и горе съответно към този акаунт е асоциирано това име. Това както полицайите го дават, той спира някакъв, тя му крещи и той го разтува. Той си записва и този запис като се гледа може да се види кой е ползвал системата. А тези плюсови за какво са? Тези плюсчета са като ги натиснеш веднъж и втори път да дадеш предната камера, съответно с минусчето, като дадеш на задна е същото. С задната камера може да правиш същото. Супер. Така, предна... това може да записва? Да. Запис може да задействаш по... Запиши го този за... Как ми говориш? Да. Като натиснеш рек, без значение на коя камера, се задейства запис и на двете камери. Съответно, записът да бъде спрян, като се става като се натисне стоп. В архив дадеш, това са всички записи, които са локално на самия юнит. Като натиснеш някой, дадеш пусни, вече тръгва да върти самия запис. След назад се връщаш към списъка с самите записи. Тук още от сервиза има. Останали един-два. Вие на черна шапка не сте видели на Nike, а? Моля? На черна шапка. Сигурно може в офис да съм забрал. Може и в багажника да съм видял. Другото, което е предната камера, е с по-хубава оптика и съответно има приближаване с плюса и минуса. Колко е? Това е дигитално или има така оптическа? Оптично е приближаването. Не е цифрово. Се разваля картината. И това е... Мисля, че това е максимум. Това е максимум, а съответно с минуса вече се връща. И какво полицията не са го вкарали? 3 месеца беше в КАТ пилотен проект. Направихме. Те си им задали най-филм. В общи линии имаше някои, които като видят кола с камера не искаха да я карат. Но не бяха всички, които не искаха да карат тези коли, така че все пак има някакъв положителен ефект. Това е инфраред. Инфраред, да, но тази камера не, това няма смисъл. не поддържа. А вечно време това не поддържа.
Тази конкретно не поддържа инфраред. А вътрешна другата? Тази няма инфраред. Но то сега няма смисъл от сега. Да. Но вътрешната, има инфраред. ДКН, кой е това? ДКН, това е, полицаите го ползват в щатите за зум към предния номер. Така е. Да, 5 секунди и след това връщат. Максимално приближаване за 5 секунди. Да. Те са го поискали това и заради това нещо имплементирано. ДНК нещо. Да. На български мисля, че регистрационен номер беше ДКН и заради това е останало така, като превод на интерфейса. А слушалките тук? Значи тези слушалки служат до следното нещо. Примерно, единият полицай излезе с този микрофон и си говори с проверяващи. Аз като натисна тези слушалки, мога да чувам, съответно той какво говори. Ти можеш да го чуеш. Той го записва... Не, освен, че вече присъства на самия запис. Вътрешният микрофон означава, че се включва и в колата също има микрофон. Ние сме го направили. Може, да. Вътрешният микрофон, когато е натиснат, съответно върху криповата и от предната и от задната камера, присъства звука, който е и в колата. Това е така като по-специфично. И другото има това нещо. Това тук е към съответния запис, може да се добави някаква информация след записа и по време на записа може да се добави някаква информация. Тя ти се списва като кодирана отделно, ако доключиш или ти просто... Просто се записва като текст и в командния център, там където са всички записи, вече може да се види тази въпросната информация. Примерно някой си написва някакви бележки. Не, тази информация не е визуална. Допълнителни записки или обяснения или... Но не как да речем номера, не мога да го стигаш веднъж. Не. Това използват те. Друго. Покажи му командния център. Да, ако искаш сега ще ти покажа командния център, където реално се виждат... Не кажеш Mission Control, ето е. Там можеш да видиш всичките юнити, които са онлайн, може да ги видиш на картата къде са. Като цъкнеш на него и дава цялата информация, дали се движи, с колко километра се движи, дали е активиран запис и може да проследиш пътеката, по която се движи той. Вземи това, да видя къде си оставихте джито. Хубаво, защото аз го записвам това, така че не начин да имам да гледам и... Значи, имаме 3 камери. Значи аз като правих филма за Лична полиция, имаше един насам. Тоест 2 камери да дублират. И може да сложи една там, вече имам трета ми. Тоест имам 4-5 бъде, но за тези, които са мъничките, така ще бъде. И това е хубаво, защото така вече по следващия път вече ще го снимем това нещо отгоре, значи колко? 1, 2, 5, 7 края мога ги нацъкам. Супер. Даже имам това, което с вакуум и отпред да ни снима. Супер. И накрая. Там в дясно имаш GPS, ето този, който е там. Това моята антенна ли? Не, това кръгото е GPS. Това ваше ли? Това е нашия GPS, да. На колата ли си черничката? Ето е там във ъгъла. Мисля, че се е преместили. 2,4 гига. Това не е ли тя? Не. Това е за микрофона. Това е за микрофона. Това нещо си е моето, нали? На колата. Да знам кой е. Външното си е моето. Външната антена. Мисля, че да. Да, външната си е на колата. Сега ще заредите джито. Радвам се. Ти добре, в смисъл, видео са там. Ти си знаеш какво да говориш. Как бяха интересно, че имаш някакъв... Защото тук има телекомуникация на наш департамент. Да. Славински, той го знае. Той го е завършил. Да, колко е друго. Семестрално. Печен ли? Славински не съм се запознал. Това, което ми хареса, каза, значи, кажи какво точно си иска от тебе. Обаче иска първо да си, защото не е за какво е за мен, за концепт, защото искам, нали, аз искам тук до това да се карам, аз му казвам, всичко да си чисто, да си пипнато. Учените, които идоха, им беше интерес, смисъл просто... Това съм чуто масова комуникация, но печените, значи тук ви ги подбираме, аз ги виждам ти, които, нали, ето Елена, тя е в Дарик Радио, тя е шухо за предаване. Стойко е много така, че той е... Те са активните в класа. И хубаво, защото може да се обединим. Сега тези снимки ще работим, чисти ми грешки и така нататък. Да, това тук представлява картата. Това са
имената на самите юнити, условно се задават. С 3G, с SIM карта ли го ползваш това? Да, това е 3G с 3G и тук автомобил има също 3G, което предава координатите в реално време и видео. А GPS отделно ли си е? Да, GPS и 3G са отделни. Отделно. Тоест, както начинам Nokia, аз имам GPS е съвсем отделно и не зависи от Wi-Fi. Да. GPS като GPS и 3G за предаване на самите данни към главния, към командния център. Да. Така се нарича софтуера. Значи тук, като натисна на съответния юнит, мога да видя къде точно се намира на картата, спрямо излъчените координати. Дистанционно, ти си го виждаш? Аз го виждам дистанционно къде се намира в реално време. Той предава информация. Чек, дайте това Green Zone с едно на кефтомат. Да, Ева му прави, защото това значи в Америка, значи тази групичка като този Шон Пен, Ричард Гир, които се отцепиха, нали, не са толкова за армията, защото това много ми харесва.